Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя кулинарен канал Мамче Амам. Днес съм решила да ви представя една бързичка и много вкусна рецепта за мусака с сос бешамел. Необходимите продукти за тази рецепта ще са лук, картофки, солчица, черно пеперче, доматки, разбира се каймичка, чубрица, червен пипер, пикантина. За соса бешамел, яйца, масло, брашно и прясно мляко. И така, хайде да пристъпваме към направата на тази вкусна и лесна рецепта. Последното картофче, след което ще измием добре и ще наседим на купчета. Някои обичат по-наедричко, други предпочитат по-ситни, по ваше желание. Както сте си свикнали. Ето ги нашите картофки, готови. Измиваме добре и наситняваме. Следващото нещо ще обелим лука. Измиваме добре, накисваме във водичка да се пуснат брашното. Ето нашите главички са обелени, след което пак наситняваме. Някои слагат и морковчета, но морковчета има тук в пикантината, така че ще съкратим тази процедура. И така, включили сме котлона, минаваме към запържването на продуктите. Приготвила съм си 50 мл олио. Малко да се запържи, да замирише на хубаво. След което ще добавим и запържим и задушим лукът. Запържваме добре, след което леко задушаваме. Приготвяме си другите съставки да са до нас, да не забравим нещо. И месото, разбира се, каймичката. Така, позапържи се, след което ще добавим каймичката. Аз слагам на малки парченца, да може да се запържи добре. Моите е отвътре с зелен лук. И мисля, че подправки като магдановче, 60% свинско, 40% телешко и след което запържваме добре каймичката. Каймата е, казахме, половин кило. И така до пълното запържване на каймата. Ето, че нашата каймичка се пържи добре. И сега не е лошо да се осоли. Слагаме сол на вкус, както казват. Около една супена. Червения пипер, пикантината и чубричката ще сложим. И разбъркваме добре. Отново пържим на 3-4 минутки с подправките, след което да не забравим черното пеперче. Аз ще смеля така смелничката. И ето, че идва ред на доматеното пюре. 300 мл. Моите от пресни доматки. Тук ще долея малко водичка. Както казват, ще доумим. Ето, прибавих около 500 мл водичка, която ще сложа след като се запържат тези съставки. По-точно и като сложим картофките и запържим тогава. И сега оставяме да поври около 4-5 минутки пак. Ето, че доматките се запържиха добре. Уха е чудесно. Пристъпваме към картофките. Сипваме ги към тази смес тяна и оставяме малко да се задушат. След като се задушат, пак от интервала от 4-5 минутки, ще сипем водичката. Оставяме да къкри. Ето, че се позапържиха добре. Време е да добавим и водичката. Сипах я където бяха доматките и оставяме да поври 3-4 минутки, след което сипаме в тавичката. Ето, че нашата смес завря. Казахме след като заври 4-5 минутки и сипваме в тавичката. И слагаме във фурната. Аз съм си включила фурната на 180 градуса и около 40-45 минути ще печем. Дърпаме от котлона сместа. Ето я готова и сипваме в тавичката. Трябва течната смес. След което да не забравим дафиновото листо. Може да сложите цяло и после да отстраните, може и да скъсате по желание. Мисля, че е достатъчно. Ако обичате по-пикантно, може още черно пиперче. Слагаме във фурната.
Вече казахме затоплена, загрята и оставяме 35-40 минути да се пече. Като през 15-20 минута ще сложим бешамела. Ще преценим картофчето като е омекнало. Слагаме заливката. И така, хайде да пристъпим към направата на соса бешамел. Взимам касеролката. Ще прибавим първо маслото да се разтопи. Ето го. Бъркаме. Ето, че маслото ни се запържи. Мирише чудесно. Сега ще добавим, намалям котлона, ще добавим брашанцето. 3 супени лъжички и бъркаме. И то да се позабърчи добре. И сега наливаме по малко прясно мляко и отново бъркаме. Слагаме солчица. Вкусяваме и да не забравим черно пиперче. Намаляме още малко. През това време ще се разбием яйцата в една купичка. Чукваме яйцата и разбиваме. Като не забравяме да бъркаме. Да не загори. Аз зато и намалих. Ето, че прибавяме и разбитите яйца вече към сместа и отново разбъркваме добре. И соса бешамел става страхотен, повярвайте ми. С тези яйчица, това крави масълце. Бъркаме до пълното сгъстяване. Ето, че сместа започва да се сгъстява. Продължаваме да бъркаме. Колко вкусно ухае само. Страхотно се получи. Ето нашата мусака ври. Сега ще извадя едно картофче и ще опитам дали е поумекнало. Вече 20 минути се пече. И ако е омекнало, ще сложим заливката. Така, сега слагаме от бешамела. Страхотно! Страхотна заливка. А какъв аромат се носи? Сега връщаме отново в фурната. Затваряме. И така, сега ще ви издам една тайна. За още по-голям вкус ще добавим и около 200-300 грама кашкавалче. Ще го поръсим и ще добие още по-красива и златиста коричка. И сега слагаме кашкавала. Ръсим навсякъде и отново оставим да се запече. Ето е нашата мусака. Готова е, сервирана. Страхотна, сочна, чудесна, богата плънка. Пробвайте я!